Те си италианчета са далече от дома си. Дълни им е мъчно за родината. Викам си да им се изподлизурчим малко. Викам си майка ти да падне. Кво? Да сменим портрета на майка ти. Да турим тост на Мона Лиза. Вместо Бона, Мона. По Мона Бона се тая, нали? Кът сестрички са. Дъл Мона, Ил Бона. Мироне, за нас го правя. Ти на кого повече държиш? На майка си или на мен? Ил майка ти, ил аз. Скъпи приятели, добре дошли в нашата ужасяващо смешна история, която този път ще е много цветна. Също като настроението, с което се събуди града, породено от предстоящото следобедно презентиране на модната кооперация на италианците от Хотел Балкан. Но да ви припомня какво стана в Балкана предната нощ. Хайлазите на Трифон се спасиха от клането в пещерата и не много любезно потърсиха някакво препитание в кошарата на Янчо, който в този момент беше заключен за подривна дейност в една от килиите на дирекция на полицията. Глада и мал шанса отведоха Орлин на грешното място. Срещата му с противниковата страна беше леко болезнена. Гебара! От нас ли ще крадеш? Дръж говете! Всичко подсказваше на Орлин, че нещата отиват на зле. Празден е, няма патрули. За да отърве последващи осложнения, той реши да сключи сделка. Ай, празен, може да ти свети маслото. Знака не са парите, да награда! Да варим за парите. Айде, води. И сега, в изключително цветно настроение, малката групичка, водена от Орлин, пътуваше към тайното място, където бяха заровени парите на отряда. Ще му осъжда той мене на смърт. Как видим парата? Аз първи ще му на смърт. И него е резче този. Сал да ни отведе до парите. И после на място. Ало? Бле, дока идем някой да не ги вземе, бе? Кой ще ги вземете, нали ги стръпаха партизаните? Ало? Ало? Абе ни, къж ги носим, бе. Той ще и цяла племня пари, бе. Помъкнал ги вече. Чакай да видим първо, има ли ги? Няма ли ги? Тогава. Щото аз с малката турбичка. Трифоне, може да питам нещо е. Може би развържиш ръце, че не мога да върне повече така. Ще развържа тази изфиляс. Къв си дълго ще спириги, ще не мога да стигне по Анатолието. Вървила. Трети да почини малко. Или дай кога останало от първото агне. Рано сутринта Ангелина прати Рашо да купи капан за мишки, разтревожена, че следобед на презентацията на италианците ще има много гости и една малка мишка може да срути голямата репутация на Хотел Балкан. И Рашо се отправи към пазара, където Лък и Усмивката минаваха да видят своя приятел Байколю, знайки, че всеки петък идва на пазара да продава капани за мишки. Тук се подвизаваше и още един наш познайник. След като Бриго и Калуди се превърнаха в Фабрицио и Клаудио, останал съвсем сам Мандио се отдаде на колекционерската си страст.
Насам, Дароне! Евре! Насам! Ова, разгеле, я да видим тия твоите капани, бе. Гледай, бе, гледай. Голяма лемишката, а? Братко, като те слушам как църче, мучика от крава. Поред мен е доста голяма, целия водел буди. Той голям звяр твойто, бе. Ооо, дядо му най-той. Внимавай. Той не. Врат труши това. Трябва ми нещо голямо. Ето ти голямо, бе. Взимай. Дай го. Казах се, внимавай, бе, човек. Беля ще ме вкараш. Абе, ще го взема, бе. Дя, бика, бе. Какво кричиш сам? Ако купиш три, един ни е на масраф. Масраф, не знаеш кой шамария, Супланко. Масраф ще дам. Да не съм будала, мен ми трябва един. А що да един, бе? Ми аз сега се чудя, що да ти е един. Колко етажи имаш ти? Три. А, къс хукни уни чудовище из етажите? Мишката? Ти си много прав, това. С капана ли ще гониш? За всеки етаж, човек. Два, ще вземем два. Добре. Айде, айде. Бегай. И това е за другия. А за първия? Нека да изберем един, че... Я чая да ви ми тос. Прави. Сао, внимавай. Не, няма. Начни. Охото. Добър. Здрав, хубав. Ай, взимай. Ще ти го... Чак, пари ти, бе. Не го не видя. Ето ги, бе. Оля! Оля! Кому стана това, бе? Май той ли с хотели се занимава? Не за дълго. Е, аз видях кой му взема парите, ама конкуренция. Да умира. Голяма работа с ни, бе. Лъки. Бичи, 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 бичи. Бичи, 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 бичи. Ай, да му чу, бичи. Лъка, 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 босичка. Марио, ти няма ли ядеш, бе? Не съм гладен, нали ядо ми преди малко. Ядо ми, ама той трябва да го издадем, за да вади куртове. И аз не съм, ама да дадем на Орлин. Няма какво вода, виж какво казвам. Дай той на мене. Той е намислил нещо, да знаеш. Ко ти да е намислил, не мой не избяга. Ако ти да има място, къде няма парата, жив ще го зарова, да знаеш. Сал протака! Я с тъй бих сторил, ако бях кът него. Те, като имат толкова много пари, що щат у гората? Пусти ги тези, бе. Тях у гората им друго. Много ги чу. Другари, млогари. Аз ако имах толкова с пара, знаеш кога ще да кеса из баирите? Бабо. Аз никога не съм виждал толкова много пари. Той, къде трябва да се събере? Той ще е нещо голямо. Той мислиш ти, защото си ми евруиче и никога не си виждал едра пара, сал дребна. Абе, знаеш, че имам банкнота по 1000 лева, ам цалак. 1000 лева? На една артия? Да. Аре, бе! Да. Е, как се пише той, бе? Се пише. Ламбре, забрай ми ведрото в пещерата. Държи ви здрав. Мамо, как си?
Що искаш? Ти да видиш как джумбиш. Италианите помислили портрета твоя за Мона Лиза. Викат, мамо, Леонардо, Мона Лиза, Леонардо, Мона Лиза. Майка ти дослушаш на тях мяза. А чик-а-чик. И ти какво искаш? Еми, мамо, италианите сигурни ме мъчно за родината. Дал да не турим там на портрета твоя Мона Лиза. Италианите са по-важни се. Майка ти сега не е важна. Те са по-важни. Разсърди се, ма. Разсърди се. Разсърдила се. Ще се отсърди. Какво като се е разсърдил? Давай, давай. Хайде, мъци. Давай. Значи искате да махнете портретя на жената, дала ти живот и създала този хотел от нула. За да легнете у ниското пред двама иностранци. Ви си мяса ти до сушт. Мамо, забрави. Няма да... Добре. Мамо... Що не? Мама, верно ли? Нали е той за наше общо благо? Мамо, страшна си. Ичко! Да не забравя. Майка ти достала съм, кога ще си вари на село? Мамо, спри се! Що го правиш? Майка ѝ е. Ил Мона Лиза. Ил тя. Ами ние тези пари как ще ги разделим? Би трябвало по-равно. Първо трябва да ги видим дълги има, бе. Ако и истина. И ако и верно, онзи го очакваме. А парата я делим на половина и по-равно. Как на половина и по-равно? Така къ. Как? Половината на мен, що съм начало, другото го разделяме по-равно. Ама и на Илю ли бе? И на Илю. И на Илю, ама друг път. Оба. Я сега да ми разкажеш малко за вашите работи. Ще разкажа. От де да почна? Ти си знаеш. Как-то и наполовина и поравно. А? Много чу. Той взема половината и ние делим поравно. Ама то веке-то и не е равно. Малък командир. За него и половината. Другото делим помежду ни. Ама, той каза, делим на половина и другото поравно. Демек, и той е обройката. Той ти е рекал, далече, ама не е рекал правилно. Ти не бери дерз за той. Ама, алло,
Валю е брат на командира. Командира да се подаде. На мен е какъв ми е Валю. Той е Трифоншина при Хендри, да знаеш. Се е случило, бе, Рашо? Портфела. Що портфея? Не мога. Как тъй го няма? Както го има, тъй го няма на пазара. Заради те спущени. Ами парите? 700 лева. Как ще изкарам до края на месеца? Няма панери. Няма карамел. Няма юлки. Нищо, Рашо. Нищо. Нищо. Нищо, Рашо. Нищо. Ще те замоля да не ме ганиш и милваш. Дръжса мъжки. Извинявай, Рашо. Много ме затъжи. Аз кога пак ще си купя портфел? Добре. Ще ти дам моя портофел. Ми портофел? Ще ти го върна на заплата. Добре. И в точно определен ден чакаме връзка от Централния комитет от града. Те понякога ще ни идат, ама като додат, носят оръжие, боеприпаси, храна, медикаменти и понякога ще носят пари. До сега задачата ни беше друга, значи правим акции по селата и малките градове. Влизаме, палим архива, събираме провизии и се изнасяме. Анчета, вие сте същите като нас, бе. А, не. Ние кот заем от богатите го заем. От сирома и една погаша да те даде, плащам ти. Той ще от няма ти е къл. То Трифоншина при Хендри, да знаеш. Знам. Става, ако има парата тогаса. Скоро ни при Хендри? С автомата на Орлин. Дет няма патрони ли е? Ще напри Хендри, да знаеш. Антес с парата кога идват? На всяка пета голяма луна. А някой ни дадат? Ако ни дадат, чакаме 3 деня. И ако ни дадат пак, на следващата голяма луна пак. Добре, те що ви дават пара? За да сме силни, когато започне социалистическата революция. За кое? Подготвя се масова социалистическа революция. Често и много изрека, бе.
сюрреалистическа революция. Който е? Че ти толкова след нищо не можа да разбереш, като беше при нас в отряда, бе, като поправих беседа. Али бе, ти май си забрал, че бяхме само две недели при вас. Докът не ни фанах ти в зимник. Да. Пък и много съм те слушал, като си говорил. Добре. Значи, когато съберем достатъчно оръжие и средства, целият български пролетариат се дигне на въстание. Той въстание ще прерасне в революция. И тогас ние ще се дигнем, ние всички. Чакай, бе, кои ви, бе? Колко хора сте? Колко люди сте? Много. Хиляди. Всички наши люди ще се дигнат и ще влязат в антифашистската борба. Врагът трябва да капитулира. Царя, капиталистите, германците, банкерите, чурбаджиите, всичката сгано куша. И после до стената. И тогава установяваме работническата власт. И разпределяме всичко поравно на хората. А кой ще стане със селените, като работниците вземат власт? А то няма разлика между работници и селени. Те се наричат трудещи се. А трудещите се наричат пролетарият. А пролетариятът си е пролетарият. Чакай, спри са малко. Молчи. Какво? Кажи ми, таз пара има ли я верно? Нищо няма ти направя. Има я. Ама ще има и още. Не се разбрал, не за нищо. Както и да е. Майма, отзорта с пещера. Голям Сюргюн ме е подкарал. Та и файното. Слушай. Що правим работата? Само да намерим парата. Аз ти казвам, пара има. И ще има и още. Ти за мен сатраш. Всичко остай на мен. Ама, бацата мате, не си аз толкова с пари, а? А? А, аз хубаво се сетих, знаеш ли, бе. Ти що напусна поста, Кирита? Не, бе! Бацата мате, стига, бе! Я от тука! А, няма дода. Я от тука, бе! Ами, няма дода. Ял тук, киртак! Ща развърша. Ама няма бягаш, нали? Каша бягата. Айди сега. Обещаваш ли? Къде? Аз съм Триф. Да не съм балалайка. Обо. Ай сега жаварим. Да намерим парата и оръжието. Трифне. Дружиня! А да варим, бе! Що разкостате, бе? Ето не там, бе! Ай, че те... Ильо, дай овсата да го вържим. Няма го връзва ми. Много се бавим тъй. Ильо, взимай овсата. Орлиней води. Дружиня, али! Тия са се наговорили нещо, да знаеш. Хайде, тука, а? Взими тази бележка и я носи на Гаро фотото. Поръчай този портрет на Мона Лиза, но гледай да се не огелпиш. Къде и да идеш, разправяй за италяните. Ага. Чакай.
вземите с пари за файтон. Благодаря. Защото знае ли файтонджията, цели град ще знае. Но градът вече знаеше. От дълго време митът за приказно богатите италиани и тяхното изключително бизнес начинание обикаляше по улици, домове и кръчми. Историческият момент настъпи и целият хайлайф на града начело с Гаро фотото се запъти към фоаето на хотел Балкан. Паркираният в двора автомобил на италианите будеше респект в развълнуваните гости, не по-малък от вълнението на истинския му собственик, когато един ден се събуди и видя, че му няма колата в двора. Отваряй никой джам, не трябва се. Спиро, ти не си човек, бе. Всека се наврял с уратен и бутуса на някой солдатин. Вина немам ази. Тут каля си мириш и тъй. Кът на умрело ли? Аз съм ден. Но тут каля прай са от животно умрело, да е зело да гни. И га не знаеш? Спиро бъркаше лепило от откал, защото беше забравил, че след като се върна с портрета на Мона Лиза, трябваше да залепи топката на рецепциона преди да дойдат гостите. Вари отвън да посещаш хората. Портрета не сме турили. Дей, Рашо. Прати го да среща людите отвън. Че ми доносиш, ти си знаел кое. Какво? Ти си знаел какво. Но Спиро не знаеше какво. Мона Лиза за стената или Туткаля да залепи топката. Здравейте. Да. Къде е мама? Какво? Мама къде? Не знам, бе, къде е майка ти? Ще търсиш майка ти къде била. Кой не е слушкал днеска? Рашко не слушам. Кой си загуби портмонето? Портфела го откраднаха. Кой иска нов портфел? Рашко иска нов портфел. Ох, ох. Слуша ли Рашо? Рашо слушам много. Казваш, че Рашо не слуша? А, да, да. Рашо не слушай, е много лош. Рашо е много лош. Много лош. Много лош. Лош. Сега ще накажеме Рашо. Лош, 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 лош. Лошо, момче! Да. Лошо, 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 лошо. Лошо, лошо. Несох ти чашата, беше забравила горе пред вратата на мазата. Аз тъй като гледам, май няма да се наложи да се връщам на село. Или да разправя на всички какво съм видяла и да се връщам. Знам. Ти си решаваш. Мамо, къде се загуби? Ето, като се дойдоха ти, так те няма. Заповядай сега, седни. Мамо, рекох ти един ден да не пиеш. Донесо, ще го липа. Треси. Виж, презента на всеки миг ще започне. Куте, бе! Идиот!
тя! Ето ткана! Бързо! Ам, що да ни го залипа? Излез ме, Сърсен! Излез! Умириса ни душите с този туткал! Зато с твой кахърдет ми го създадеш, а береш дерта, манощеска! Ма, какво да го права? Иди го фърли отзад, бе! Иди го фърли! Иди го фърли отзад! Върнете се! Върнете се! Италианите! Сега! Сега ще дойдат! Италианите! Затрай! Затрай ги! Върнете се! Илати! Илати! Върнете се! Презентата ще почне! Илати! Илати! Влезте! Минете! Той ахмаки! Ахмак! Хайде! Заповядай ти! Айдо! Хубаво се сети, бе! Ти що опущи карауля, бе? Бат самате, Нелма беше прокарало, бе! Нелма донеса материал за огена, не е нарочно. Тос материал къв огин запали и направо ни изгори. Абе, голто панджио. Киртак си беше и киртак ще умреш, бе. Заради теб ще да ни басти с всите, бе. Ако не беше дошила скера, до сега ще тая вълци да ни ръфват, бе. Бат стъмате. Бат стъмате. Мога ми и тър сине. Веки няма се повтори. Няма ки... да се повтори. Веки няма. Трябва му измислим наказание. Сетив се. Га стигнем, няма земи от първата. Ако въобще я има! Ай, върите, бе, мундари! Сал първия в главите! Добре. А, бацата мате, чакай, моля ти се, бе. Не мой слушу. Аре, не бийте си, бе. Добре, че дойдят жандарите. Инак сега на Свети Петров съда ще водиш. Когато живях, да се радвам, де се изсипала войска у гората. Сигурен за последно. Ама се радвам. Аре, бе, моля ви, дайте на мен малко от парите, бе. Повики, ако се помести от карауля пана, честно слово, кълна са. Ко трябва са лаша караула. Валя, кажи да им дадат на мен и от парите, бе. А ко да им кажа, не виж, че там майтапят, бе. А майтап, бе, майтап. Майтап на гол гъс. А, майтапи го ли? Не го майтапи. Валя. Ай, стига, как... вари, бе. Ей, дати овцата. Ало? Попътен вятър или буря? Комаше е буря. И ако Балкано приличаваме го с кораб, то борт негов бе той претъпкан, че наложи се тълпата с хитост да разгонят. Демек? Люди имаше в Болчезер място да се освободи, осмърдяваха ги студкала. И те, що миризмата не помесоха, озоваваха се вън. Плаща. Не. Задръж рестото! Бате, колко бомона остави? 3. Набутахме се. Атенсион, атенсион! Мадами и господа, интелигенцио, вестникарите тоже, просим за внимание. Готови за фото? Молим! Атенсион! Антре! Няма се познаеш на фотото без инструмент. Готово! Покорно се извинувам за този конфуз, но нек да дадем начало на той, защо сме се събрали. Ангелино? По молба на нашите гости, за тяхно улеснение, молим да попитам тук некои от персоните, поназнаевали италиански. Mm-hmm.
нидерландски. О! Големо важно. Ние пък поназнайваме французски. Яйбен енхроте дике трют. Vous êtes très mal femme, madame. Pardon? Абе, мамо, спри се. А, италиански? Итич. Моля за вашето внимание. Нашите гости, поетите на модата, италианите Клаудио и Фабрицио. Чао, чао. Piacere per me. Ciao, ma che cosa è successo? Ah, signora, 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 signora. Oggi, ma che cosa... Qui sarà tardi e una... Oh, un bastone. Per un mascarpone. Attenzione, attenzione. И да бъде нашата радостта пълна, Клаудио поназнайва български. Грация. Просим за нашите ръкопускавания. Браво, браво. Грация. Атансион, да не се бавим повече, да му дадем думата. Бона се... А, да. Чао, чао, сеньорити и сеньоре. Рагаци. È molto piacere per me, perché io sono in Bulgaria. Oh, Bulgaria! Mi promette la tua voce. E mio partnere Fabrizio è grande, grande, grande maestro. Grande maestro. È una persona della mano d'oro. E qui modello e nego modello. Oh. Da? Скузи се викате на този човек, има златни ръце, златни. Фабрицио, Фабрицио. Атасион, Атасион, за пълна тишина. Ало, централа, свържете ме с Соколийското или по-точно с Пахийски. Сега нашите двама гости ще презентират голям шикос. Рашо, сопри го, Рашо, сопри го. А, Шикос. Шикос? Синьорита Елеонора, вени кои? А, вени, ма. Вени, ма, вени. Мали от слугиня в принцеса. Мига рече, тя, тя е. Този фустан изкуство истинско е. С такъв фустан аз мога да съм щастлива цял живот. Ма колко ли пари чин? А? Е, хайде има пари, Гончо има. Италиани, италиани. Виждам, че са италиани, но от коя част на Италия? Не знаем. Имаме ги ли заснети в цели фигури? Имаме. А госпожицата? Госпожицата също, да. Кълват, кълват. Брави! Мамо, я си спомните се да се премена в таква срока. Премени се дъще, така че жда дя пари, вече же я носим. Лебямо. Цената, цената! Че колко пари чини този фустан? А, каписто. А, questo modello е чини niente. А, questo е бонус. Викате му ви келепир демек без пари. Ам как те без пари? Да не се огелпихте нещо. А, signora, por favore, parliamo questa situatica. Ah, вдянах, вдянах. Ще парлямо, ще... А, чуйте сега, чуйте сега.
Тос фустан е безплатно за акционерите, деча се причислюват в дружеството Техно. Тогава причислюваме за и ни на момента. И аз, и аз. Ама и ни! Ама и ни! Речи сега за реда и най-вече как се именува дружеството Техно. А дружеството Техно именува се... Шменти Капелли! Ще ме лика прилика. Такво сфрапантно, устросано. Сега ще станем червиви с пари, ще се нагъчим. Що се отнася до реда? Имам честта и удоволствието да ги представлювам тези двамината. Си, си, веро. Комплименти пер Анджелина. Комплименти. Браво! Алкансионети най-подир. Писа къде че са причислювати, аз ще го дипля. Чекайте бе, ама колко ще ни струва той причислюване? А, съде 10 000 пари. Че аз за тези пари цел файтон барбарско ние можем да купим. Право е Прокопиев, ама за файтона трябва обор, а на конете зоб. А акционерството си ги печалба ще носи, а на женерията ваши фустани аванта. Да, твоя воля, Прокопиев. И без това мистата за акционери са ограничени. Съде 20. Сал 20. И никого с устен няма да бутаме. На тебе всичката ти работа тук. Ще ме излагаш само ми върш пред хора. Анча, аз съм не рекал, че се отказувам. Записуването почва от зарана. От зарана. Сабале. А сегиш на здраве за акционерството. На здраве, здраве. Отгоре на той ще имате право пожизнено да избирувате по един таулет и две шапки. И то халал. А по какъв критерий ще напричислювате? Те, с които първи надиплят сумата в сухо, тех ще причислюваме. Записуването почва от зарана. Сабале. Акционерство Шменти Капелли! Stamattina sono alzato. И така, скъпи приятели, историческият ден беше към края си. В Москва пристигна радиограма, че диверсионната група, изпратена в София на икономически шпионаж, реализира голяма акция. Генерал Балянов лично похвали пред другаря Сталин тримата специалисти от секретния отдел ДГНРИП. Ужасената от празния си хотел мадам Фана малко се успокои, когато научи от началника на криминална полиция Спахийски, че лично е посетил презентата и тези италиани много го съмняват. Орлин и хайлазите на Трифон продължаваха прехода към тайника с парите дори в съня си. И докато другите спяха, Илю изкупваше старите си грехове. Стига яди, ме. Лигни малко, ме. Лягай долу. Откакто видя колко голям интерес е към кооперацията, една мисъл не даваше мира на Ангелина. Сумата за записване трябваше да е 20, а не 10 хиляди. Нищо. Утре ще им кажа, че нещо не се е разбрали. А Мирон беше толкова признателен на съдбата, че му прати тези благочестиви италианци Фабрицио и Клаудио и нямаше как да ги види в съседната стая, че като останат насаме си се превръщаха в Бриго и Калуди. Гзил, пълен с бом! Има да се вера... Които най-много се гордееха с преценката си, че на българина, като му кажеш, че няма места, друго вече не го интересува, а само и единствено как да се запише. И докато те празнуваха в хотела, в тайната им квартира, третия от групата Мандио, изморен от колекционерския маратон, се шмугна под завивките и потъна в съня си. Сънят се яви по служба и при началника на тайната полиция Гошев.
който преди да се унесе си даде дума, че от утре ще се занимава много по-сериозно с издирването на шпионската група, изпратена от Москва, която така ловко му се изплъзна още в началото. Единствено сънят не посети килията на Янчо Овчаров от село Койсийка, който така и не можеше да проумее защо е в дирекция на полицията и как е възможно една нищо и никаква артия да застрашава сигурността на цяла държава. Отговорите на тези и други въпроси очаквайте следващия път.